4 март 2011. Остър камък на Станислав. Ето вижда се и конструкцията каква е. Това през колко може да бъде? През 3 метра. Петите. В момента разтоварват панелите от тира. И другите долу в далечина да се виждат, по-ниски които са. А за селото пътя, селото в далечината. Ето това изглежда до момента. Пак казвам, 4 февруари. Не ми се влиза в калта. Ама това в момента се вижда как ги сваля панелите.